ще ви говоря за един млад мъж, но младо момче, което като историята му започна, беше на около 17 години. Когато стигна там, дето трябва да бъде, беше на 30 години. И ще говоря за Йосиф. И аз искам да ви говоря за това, че нашия Бог, винаги, когато си повярвал в Христос Исус, той те облича в една шарена дрешка, както Йосиф беше облечен в шарена дрешка. И аз ще говоря днеска за това, че ти си облечен в шарената дрешка, което е символ и знак, че си обичан от баща ти. И той е наш баща, е небесният баща, който ни обича толкова много. Обаче искам да ви кажа, че много хора спират там и казват, ами баща ми ме обича, това е всичко, което аз искам да знам. И това, което всичко ме интересува, и това е всичко, което всъщност има някакво значение в живота ми. Обаче аз искам да те изненадам тази сутрин, да ти кажа, че баща ти ще ти съблече дрешката, не защото не те обича, а защото иска да промени нещо. Той иска да те доведе на място, дето ти да бъдеш облечен в царска дреха. И за да бъдеш облечен в царската дреха, ти трябва да се облечеш в шарената дреха. Не можеш, и по някое време ще го видите това нещо. Но аз искам да ти говоря тая сутрин и да ти кажа моята проповед, ако трябва да има име, моята проповед се казва от шарена дрешка до царска одежда. От шарена дрешка до царска одежда. Много пъти ние спираме до там и когато повярваш в Исус Христос и бъдеш кръстен, понеже когато си кръстен във вода, това се превръща в едно ново рождение, едно раждане на твоето тяло отново. Духовното новорождение се извършва чрез действието на Святия Дух, но водното кръщение е нещо, което ти и аз решаваме да направим за Господа. Когато ти бъдеш кръстен във вода, всъщност ти преживяваш едно раждане отново. Стария човек е погребан, стария човек е мъртъв и ти биваш роден наново. Около 26 май ние ще имаме водно кръщение. Ако ти никога не си бил кръщаван, трябва да вземеш водно кръщение, защото това е знак пред небето, че ти решаваш да живееш нов живот и ти влизаш в нови дрехи, ти влизаш в облечен си и си станал нов човек според Библията. Така че ако нямаш водно кръщение, трябва да вземеш. Библията казва, че ако повярваш и се кръстиш, ще бъдеш спасен. Да повярваш е най-важното, но следващата стъпка е да се кръстиш. Някои хора спират на повярването. До сега имаме 4 мъже, млади мъже, които искат да вземат водно кръщение. Така че сега е момента да вземете водно кръщение на 26-ти. Но ние сме били възлюбени от нашия отец. Искам да видите един стих. Ще говорим днес от живота на Йосиф. 37 глава на Битие, 3 стих, се говори нещо много интересно. А Израил, което е името на Яков, обичаше Йосиф повече от всичките си синове, защото беше син на старостта му и му беше направил шарена дрешка. Тая дрешка, с която той беше облечен, беше една специална дрешка, която го отличаваше от всичките му братя и показваше на всички останали, че баща му има по-специално отношение към него. И всички ние, казва Библията, които сме се кръстили в Христос, с Христос сме се облекли. И понеже сме облечени в Христос, Бог има друго отношение към нас. Помните ли, когато Христос се яви на земята, Отец го посрещна със следните думи: този е моя възлюбен син, в когото е моето благоволение. И когато Отец погледне от небето Христос, в него е цялата радост. Както един баща се радва за детето си и обича детето си, така и Отец, като погледне отгоре, вижда Христос в мене и в тебе, защото аз съм се облякал в Христос, като съм се кръстил във вода. И ние сме облечени, но вижте защо сме облечени, защото сме родени в правилното семейство. Или по-скоро искам да ти кажа, защото си роден от правилната жена. Тук ли сте? Виж, ти за да бъдеш обичан от баща ти, трябва да бъдеш роден от правилната жена. Някой ще каже, какво говориш сега? Аз ще ви кажа, ако прочетете Галатяни 4 глава, там се разказва как имаше две жени, от които патриарха Авраам имаше две деца. Едната беше Агар, която беше слугинята, а другата беше Сара, която беше любимата жена. И казва Библията, че Агар винаги ражда деца, които са определени да бъдат роби. А свободната, която ражда деца, които са наследници на обещанието. Ние с тебе не сме родени от жената на закона, а ние сме родени от жената на благодата и на приемането. И за това ние сме облечени в дрешката. Защо другите братя, 10 братя, 11 братя, нямаха такива шарени дрешки? Защото бяха родени от жени, които не бяха любими на патриарха Яков.
Помните ли историята как отиде, видя една жена Яков, когато бягаше от гнева на брат си, видя една красива жена и каза, искам да се ожене за тая. Отиде при баща и каза, какво да направя, за да се ожене за нея. И той каза, работи ми 7 години. 7 години той работи тежко, яка физическа работа. И каза Библията, че те минаха много бързо тия 7 години за него. И когато дойде ред да се жени, когато влезе след сватбата при жена си в шатъра, на другата сутрин, като стана, там беше Лия, а не беше любимата Рахил. И Библията ни казва, говори много истории, но Йосиф беше роден от тая жена. Ние с тебе също сме родени от жената, която е свободна, жената, която е обичана, жената, която е приета и която получава благословението на своя мъж. Така че ние с тебе трябва да знаем, че сме обичани, понеже сме родени по благодат и сме спасени по благодат. Някой ще каже ли слава на Бога тази сутрин? Искам да ти кажа още нещо, че тази дреха не само показва, че Бог те обича, тя донася и някои неща в живота ти. Първо, понякога ние свикваме с любовта на Бога, както ти свикваш с дрехите си. Колко от вас сте си купували нова дрешка, на която сте се радвали много, много, много. И как след първия ден, след първата седмица, тая дрешка в един момент, тя ти става безразлична. Случвало ли се? Понякога ние приемаме любовта на Бога по същия този начин, вземаме го за даденост и си позволяваме да живеем в грехове, въпреки че Той ни обича и ни облякал в тая дрешка. Понякога ти не чувстваш тая дреха. Колко от вас чувствате дрехите, с които сте облечени? Аз чувствам, днеска съм облечен с хубавата риза. Или чувствам, че съм обувал хубавия пън. Аз поне не ги усещам тия неща. Знам, че имам дрехи на гърба си. И понякога ти си облечен с любовта на Бога, без да го осъзнаваш, без да го усещаш и кажеш, ама аз то нищо не чувствам. Виж какво, няма нужда да чувстваш нищо. Обаче ти като се погледнеш в огледалото, виждаш някой, който е, ей, верно бе, трябва да си напомням от време на време, че нося дрешка, която казва, че съм обичан. От време на време трябва да си напомняме и да кажем, аз съм облечен в любовта на Бога. Но искам да ти кажа, тая любов не носи само добри неща. Тя носи и други работи. Тя носи и преследване. Понеже понякога Бог ще допусне тая дрешка да бъде свалена от гърба ти. Той никога няма да промени любовта си, макар че понякога ще изглежда, че е променил. Понякога ще се чувства, сякаш е променил. Нека да погледнем 37 глава, 23 стих, където се казва следното. Когато Йосиф дойде при братята си, съблякоха от Йосиф дрешката му, шарената дрешка, която носеше. Ще има хора, които първо ще ти завиждат, когато знаят, че си обичан от баща си. И ще има хора, които ще направят всичко възможно да ти свалят тая дрешка от гърба. Да спреш да се чувстваш обичан, да спреш да преживяваш любовта на Бога. Ще има хора, които ще се опитат да го направят. И знаеш какво? По някой път ще изглежда сякаш са успяли. И понякога ти може да се огорчиш и да се ядосаш на тия хора и кажеш, защо тия хора ми свалиха дрешката, защо те ме съблякоха, защо го правят това нещо, защо ме мразят тия хора. Виж, аз виждам ръката на Бога в това нещо. Когато му събличиха дрешката, всичко, което Йосиф може би виждаше, беше едни ядосани, зависливи братя. Но когато се върне назад, след много години, когато се върнеше назад, виждаше, че това беше ръката на Бога. Понякога ръката на Бога ще се яви в различни форми. Понякога ръката на Бога върху твоя живот ще бъде като оня брат, дето ти говори лоши неща, беше ти нищо да си му направил. Понякога ръката на Бога ще заеме странни форми, които ще донасят на пръв поглед болка. Но виж, за да бъдеш облечен от мястото, за да бъдеш облечен с шарената дрешка, дрешката на любовта, до мястото да бъдеш облечен в царската одежда, ти трябва да минеш през процес. Няма червяви дупки между шарената дрешка и царската одежда. Червените дупки, за тия, които не знаете, това е най-новата теория, че може да се минава през пространството, чрез червяви дупки, които да минават по-бързо. Сега дълга история, няма да ви го обяснявам тия работи. Но няма пряк път, който да те води от шарената дрешка. Ти трябва да минеш по целия път. И този път понякога ще вземе формата на събличане от гърба ти на любовта. И ти ще кажеш, защо ми се случва това, което ми се случва? Защо са толкова зли тия хора? Хората ще ти направят нещо, което ще те изкара на пръв поглед от Божията любов. От мястото на закрила, мястото на трудност ще дойде и ти ще кажеш, бе, това защо ми се случва? Защо братята ми постъпват така с мене? Ще дойде понякога, не знам за вас, но в моя живот имало времена, когато, както понякога, Божията любов не е имала никакво значение за мене. Какво значи, че Бог ме обича? Гледай какво ми направиха.
Гледай колко несправедливо се отнесеха към мене. Бог му обича. И какво? Гледай как се отнасят към мене. Ето това правят братята понякога. Но това пак казваме ръката на Бога, която е дошла да свали от тебе неща, за да можеш да сложи други. Колко от вас знаете, че за да облечеш нещо, първо нещо трябва да се облечеш. И понякога не искаме да си стоим облечени в Божията любов и да се радваме. Искаме и да царуваме, ама не искаме да минем през процеса. Процесът е труден и болезнен, но трябва да знаеш, че трябва да минеш през него. Така че не се отчаивай, не се депресирай, когато някой постъпи лошо с тебе. Това всъщност е подготовка за твоя път. След това ти можеш да видиш как братята взимат тая същата дрешка и казва Библията в Битие 37 глава, натопиха дрешката в кръв, заклаха един козел, натопиха дрешката в кръв, изпратиха на баща си Яков. Яков видя тая дрешка и каза, Йосиф е непременно, той е разкъсан от някой див звяр. Искам да ти поговоря малко и за Яков, за бащата, за патриарха, за тоя, който когато сина му видя видение, помните ли, Йосиф видя два съня. В единия сън той видя как братята му се покланят. В другия сън той видя как братята му и майка му и баща му се покланят. Което в онова време да говориш, че баща ти ще се поклони пред тебе, беше абсурдно. Сега нека да ви кажа и нещо друго, което чух един благословен пастир да говори. И искам да ви насърча и да ви кажа защо реагираха, и Йосиф го вижда това по-късно, защо братята му реагираха по този начин. Понеже Йосиф видя позицията, в която ще застане. Той не видя мисията, която трябва да изпълнява. И затова той видя как братята се покланят, и майка му и баща му се покланят, и много пъти хората искат позицията. Но те не разбират, че всъщност Бог не се интересува това да ти даде позиция, а той се интересува това да ти даде мисия, да те заведе, да те използва за нещо. И Йосиф видя, чуйте ме добре, да, дайте слава на Бога тази сутрин. Йосиф видя позицията, в която ще застане, без да разбира мисията, на която ще бъде изпратен. Позицията беше да бъде велика работа, мисията беше да спаси цялото човечество. И това, което стана. И понякога християните днес искат точно това. Те искат позиция. Искам да съм шеф, искам да съм едикво си. Не, всъщност Бог не се интересува от позиция. Той винаги се интересува от мисията, която ще ти изпрати. Така че ти не търси позиция, търси мисия. И когато Йосиф им каза това видение, той им каза, един ден аз имам позиция, без да им казва за мисията. Без да разбира за мисията. И тогава братята се ядосаха, казаха, ти къв си, бе. Даже и баща му му каза, ти да не би да искаш да кажеш, че аз и майка ти ще дойдем да се поклоним. Имай на предвид, това беше в едно време, когато мъжката дума беше неприкосновена. Когато думата на бащата беше закон и нямаше оспорване, нямаше коментар върху това. Беше абсолютен закон, каквото и да кажеше бащата. Той каза, да не би да искаш да кажеш. И вижте 37 глава, 11 стих, какво се казва. Искам да видите Яков, какво се случва в неговия ум. И братята му завиждаха, но баща му запомни това нещо. Бащата чу как сина му и получава видение и казва, аз един ден ще бъда лидер, ще бъда човек, който ще води нещата. И казва Библията, той запомни нещата, а братята му се ядосаха. Чуеме сега, много внимавай на кого казваш видението си. Защото човека, на когото говориш, трябва да е достатъчно зрял. Бащата беше зрял, без да разбере, да каже, виж какво, не го разбирам, малко ми излиза извън рамките, обаче, знаеш какво, аз ще го запомня. Докато братята се разгневиха и се ядосаха. Понякога, когато кажеш за какво Господ те призвава, хората ще видят позицията, не мисията ти, и ще ти се ядосат много. Ще кажа, ти на къв се правиш, ти къв искаш да бъдеш, ти да не би да искаш да бъдеш началник между нас. И тогава те ще те намразят, но бащата запомни тия неща. И ето сега бащата си мисли, бре, какъв ли ще стане той мой син, щом Господ му говори, че той ще стане толкова велик, че и луната и звездите ще му се поклонят чак. Той е толкова настроен. Бил ли си някога така насърчен от някое слово от Бога, което Бог ти говори в сърцето, ти си кажеш, ей, колко велико ще бъде. Нямам търпение. И следващата информация, която получаваш, е същата тая шарена дрешка, мокра, пропита от кръв. И твоите синове ти казват, я познай дали е на сина ти. В един момент целият свят се сгромолясва на този човек. В един момент това, за което Господ му е говорил и е говорил чрез сина му и на него, да знае за бъдещето му, Библията ни казва, че беше счупено долу в него.
Много стихове има, които можем да видим в тази посока. Той казва, Библията каза, че ще бъде неотешим. Каза, аз с мъка ще сляза в гроба. Каза, не мога да го преживея това нещо. И всичките му синове и дъщери, каза Библията, дойдоха да го утешават. Много интересно, между другото, същите тия синове, които продаваха брат си и му казаха, че е убит брата, отидаха да го утешават. С каквито ми го утешаваха? Какво му казваха? Татко, няма. Какво му казваш? Как? Понякога, виж какво искам да видиш тук, друго искам да видиш, че когато изгубиш нещо, за което Бог ти е говорил, това не е края. Защото за Яков това беше края, обаче за Бога не беше. Бог го беше пуснал това момче да ходи по негов си път, за да може, когато дойде времето да се изпълни всичко, което Бог е говорил, то да е готово. И понякога някои неща, за да са готови в живота ти, те ще трябва да се отделят от тебе. Те ще трябва да изглеждат като изгубени, те ще трябва да изглеждат като свършени, като се едно, че ги няма, като са провалени. Убиха момчето, нали Бог му беше говорил, какво стана, защо стана? Обаче Бог си има негов път. Ние с тебе, приятели, както пяхме и днеска, трябва да вярваме, че даже и да не виждаме, Той действа. Даже и да не го усещаме, Той наистина работи. И да знаем, че Той знае най-доброто. Понякога обадиха ми се за конференцията, две хваления ще идват. Невероятни хваления, много помазани. Едното е ромско хваление. Обаче е. Аз бях на евангелизация с тях в Македония. Трябва да ви кажа, тия хора свалят небето на земята. И на конференцията ще бъде невероятно. Вчера ми се обади човека да ми потвърди, че ще дойдат. Що го казах това всъщност? Какво връзка имам? Исках да кажа, че понякога Бог взима, оставя някои неща да се отделят от тебе и да си намеря техния път, за да дойда до мястото, в което и Яков беше съкрушен, щупен и каза, не мога да го преживя това. Така че не бъди отчаян от факта, че не виждаш някои неща. Когато Яков видя сина си отново, каза достатъчно. Нека да видим Битие 45:28. Там се казва, и Израил каза достатъчно, сина ми Йосиф е жив, още жив. Ще отида и ще го видя преди да умра. В Битие, искам да видим, след малко ще видим 39 глава, 12 стих, но искам да ти говоря още малко за това и да ти кажа, не бъди отчаян. Това, че не виждаш нещата да се случват по начина, по който ти ги очакваш, въпреки, че Бог ти е говорил, това не е края, това е само началото. Бог знае най-доброто за тебе. Понякога ние не разбираме. Ето що щях да ви казвам. Едно от хваленията, които поканихме, обадих се на пастира да го покани и той каза, много тежка трагедия стана в нашия дом. Той казва, един от нашите дякони почина много млад. И казва, жена му беше една от главните хвалителки и сега казва, го преживяват много тежко. Цялата църква се молихме. И понякога, мили брати и сестри, се случват неща с нас и на нас, които ние не разбираме защо се случват. Ние не знаеме. Обаче един ден ще знаеме. Всичко ще се събере. И Библията казва, че всичко съдейства за нашето добро. Битие 39:12. По пътя, искам да ти кажа, по пътя, в който ти вървиш, ще трябва да се откажеш от някои неща. По пътя, в който ти вървиш, ще има неща, които ще трябва да оставиш. И колко от вас знаете колко е трудно да оставяте неща? Искам да ви кажа историята на Йосиф как преминава. Тя преминава последния начин. Йосиф беше продаден от братята си на едни исмаиляни, които го продаваха като роб в Египет. И понеже Божието благословение беше върху него, той винаги започваше да успява. И каквото и да правеше, успява. Един ден, казва Библията, жената на този началник му хвърли око. И му каза, елай, легни с мене. Но той отказа. И един ден стана така, че дома, в който той служеше, беше празен, беше само тя и той. И тя, казва Библията, го хвана за дрехата му и му каза, легни с мен, но той остави дрехата си в ръката и избяга и излезе навън. Това е момент, в който ти и аз ще трябва да сме хора, които ще останем с ценностите, които имаме. Защото помислете за това момче, какво ли си мислеше? Дали не можеше да си помисли, защото неговите дрехи в този случай бяха неговата нова идентичност. Той си беше намерил някакво местенце там. Той не беше само роб, вече беше нещо повече от роб, слуга, който беше отговорен и беше поставен в позиция.
Но Библията ни разказва, че тая жена искаше да преспи с него и той трябваше да избере дали да остане чист пред Бога или да направи компромис, за да запази местенцето си. Понякога ще дойдат моменти, в които ще ти се искат да ти вземат тая позиция, която сега имаш. Ти си казваш, абе не минах ли през достатъчно страдание? Стигнал съм до някъде. Не знам какво ще стане. Дай да си държа здрежката. Дай да си направя, да си легна с тая жена, само и само да си запазя позициката. Или ще застанеш и ще кажеш, виж какво, готов съм да се откажа от всичко и ако трябва пак да започна от нулата, за да мога да извървя пътя си, но да не направя компромис. Днеска в царството на Бога е пълно с хора и служители, които правят компромиси. Постоянно. С живота си, с пастори се занимават с политика, плетат интриги. Това е недопустимо. Ако трябва да оставим дрехата си, ми нека да оставим дрехата си. Ако трябва да останем ощетени, ми нека да останем ощетени. Виж, понякога, за да минеш и да стигнеш до царската дреха, ти и аз трябва да оставим някои неща. Да сме готови да пострадаме. Какво ще кажете за смирението? Библията е пълна с тия неща. Да считаме себе си, казва Библията, по-малки от всички останали. Да считаме другите горни. Аз искам да те предизвикам и да ти кажа, по пътя ти към царската дреха, понякога ще трябва да свалиш неща от себе си. Ще трябва да позволиш отново да бъдеш, да започнеш от нулата, само и само да не нарушиш вътрешните си ценности и твоята вяра, това, което вярата ти говори. Трудно е, защото изглежда, че ще изгубиш. Таман съм се закрепил маничко, таман нещичко стана и най-накрая имам избор дали да направя компромис с вярата си или да остана чист и да изгубя всичко. Виж, когато губиш за Господа, ти винаги печелиш. И ако погледнете живота на Йосиф, винаги когато той останеше свят, следваше благословение и повишение. Той остана свят в този момент, не преспа с тази жена, беше хвърлен. Вижте, и другото, което е, че когато бъдеш хвърлен в затвор, то не винаги е понижение. Това е трамплин, с който ти можеш да отскочиш по-нагоре. И това, което стана, те го хвърлиха, за да могат да го подготвят, защото Бог знаеше, че един ден виночерпеца и знаеше, че хлебара ще влязат в затвора. И ако Йосиф беше в дома на телохранителите, той никога нямаше да срещне тия мъже. Така че той трябваше да бъде в затвора, за да може да ги срещне тия мъже. И когато те бяха дойдоха в затвора, той беше готов там. Понякога затвора, понякога тръпа е само трамплин, в който ти да изкочиш. Но иска много доверие в Бога. Иска много упование в Бога. Библията ни казва, че Йосиф, бидейки в затвора, той видя тия двама човека, изтълкува сънищата им и така нататък. Вие ги знаете историите и няма да се спирам подробно на тях. Но един ден, казва Библията, извикаха пред фараона Йосиф, понеже нямаше кой да му изтълкува съня, който с фараона беше видял. И ако може да видим Битие 41 глава 14 стих. И там се казва за Йосиф и казва, тогава фараона изпрати да повикат Йосиф и бързо го изведаха от тъмницата и той се обръсна, преоблече се и дойде при фараона. Другото нещо, което искам да видите тук, е, че Йосиф след всичкото това страдание, между другото Йосиф беше на 17 години, когато започнаха да му се случват нещастията, беше хвърлен в трапа. Беше на 30 години, когато това нещо се случи. Това са 13 години, това момче върши правилните неща и все лоши работи му се случват на пръв поглед. Обаче Бог знае какво се случва и защо се случва. И Библията ни казва, че след 13 години, когато го повика фараона, той беше запазил правилното отношение на сърцето си. Библията казва, че се обръсна и се преоблече. Ние с тебе трябва да знаем, че ще има един момент в живота ти, от който всичко ще зависи. И ти трябва да си готов за този момент. Йосиф можеше да седи тук в този затвор и да казва, ми виж какво, аз съм затворник, няма ходя при царя. Или ще си отида по начина, по който си изглеждам. Не, не, той беше запазил правилното отношение на сърцето си. Не беше се огорчил, не беше намразил всички хора, не бяха всички виновни за него. Искам да ти кажа, какво правиш, когато всичко ти е много трудно? Какво правиш, когато всичко ти е тежко и хората те предават или те оставят? Ти продължаваш ли да пазиш отношението на сърцето си право? Искам да ти кажа, пази отношението на сърцето си право, понеже без него не можеш да успееш.
Ако Йосиф беше негативен, огорчен в този момент, да каже, какво ме интересува, нали, аз съм толкова хубав човек, все правилните неща правя и все лоши неща ми се случват, гледай как ми отплащат хората. Минава тогава ми, той ще да пропусне най-важния момент в живота си. Много от нас пропускат най-важните моменти в живота си, защото продължават да обвиняват някого, продължават да държат огорчение в сърцето си, продължават да имат непростителност. Прости и имай правилното отношение в сърцето си. Бъди човек, който е свободен в сърцето си. Преоблече се, облечи нови дрехи, бъди готов. Не дей да се идентифицираш с дупката, приятелю. Не дей да се идентифицираш с провала, понеже провала не е твоето фамилно име. Ти си определен да бъдеш победител. Много хора живеят и приемат егенето на провала. Като Йосиф можеше да каже, моето еге не е, тук номера ми, аз съм в затворник, това съм аз. Но той никога не позволи това да определи неговото бъдеще. Това през какво минаваш, мили приятелю, няма да определи кой си ти. Бог е той, който определя. И това, което вярваш, е това, което определя кой си ти. Йосиф никога не загуби вяра. Йосиф никога не позволи нещата, които му се случват, да го смачкат и да каже, всички са ми виновни. Аз тук ще седа намръщен. Аз тук ще седа затворен. Не, не, не. Той можеше да каже всички тия неща, но избра да живее чист живот. Избра да е готов. И когато той беше готов, Бог беше готов. Вижте, Господ направи две неща с Йосиф. Първото нещо, което направи, той искаше да подготви характера му, за да той може да разбере кой е Бог и кой е той самия. Обръща се към фараона и фараона казва, имам един сън и не мога да го изтълкувам. Чух, че ти можеш да тълкуваш сънище. Той се обръща и му казва, тълкуванията на сънищата са от Бога. И след това му дава цялото тълкование, му каза какво ще стане и му казва как ще станат нещата. И най-накрая му каза, намери си човек, който да може да направи всичките тия неща, които ти казвам. Представяш си колко уверен. Той казва, аз съм готов да се върна по един начин обратно в затвора. По никакъв начин не му казва, аз съм човека, виж колко съм мъдър, виж колко съм умен. Той вече е преминал през неща, които са го счупили и които вече няма да го наранят. Виж, понякога ти преминаваш през неща, които те правят силен, като оня боксер, дето толкова пъти удрял чувала, че неговите кокалчета са толкова груби и заздравели. Господ те прави да минаваш през неща, за да те направи силен и твърд отвътре. И когато ти се срещнеш, ти се срещнеш с фараона, ти вече си готов. Ти не си някой, дето сега, какво да правим, но ти си вече готов. Ти стоиш и говориш, защото Господ, виж, трябва да позволиш на този процес да се случи в живота ти. Трябва да позволиш тая промяна и трансформация да стане, за да можеш да бъдеш готов да бъдеш срещнат от Бога. Мили приятели, искам да ви кажа още нещо, не само това, но Бог ще ти разкрива по пътя и какви са твоите дарби. Какво е твоето призвание? Библията казва, че всеки, който повярва, има дарби и призвание от небето. И това е ясно. И Бог започна да се занимава с Йосиф и да му показва дарбите, когато му показва два съня. Видя? И между другото, забележете, на три пъти се повтаря това нещо. Йосиф вижда два съня, след това вижда двама човека, които имат по един сън, стават пак два и най-накрая фараона вижда два съня. Всичко това беше за да го подготви Господ за определеното нещо, да му покаже каква е дарбата му и как оперира. И в началото Йосиф не знаеше каква е дарбата му и как оперира. Затова отиде и каза, братя, един ден всички ще ми се поклоните. И той си очакваше да каже, вау! Реакцията беше обратна. Ти ли бе? За кой се мислиш ти? Така че Йосиф започна да учи как дарбата му оперира. Докато стигна и научи урока си, когато трябваше да се види, ако помните, трябваше да се види с виночерпеце, с хлебаря, той вече беше научил урока. Що са посърнали лицата ви? Сънувахме сън. И той каза, бе, Бог е той, който тълкува сънища. Дай ще ви кажа. Той вече научи, че съня сам по себе си може да донесе много проблеми, ако няма тълкование. Смеен ли сте? Понеже той в началото видя позицията, не говори за мисията, която Бог му дава, а говори за позицията, която Бог му дава. И това му донесе много проблеми. И той тогава каза, чакай бе, аз трябва да дам тълкование, да го обясня какво е това нещо и да не си мислят хората, че искам да бъда началник. Някой ще каже ли слава на Бога тази? И тогава той казва, бе, Бог и ги дава тия сънища. И след това те му разказват сънищата си. Каква смелост това момче има да се изправи да каже след 3 дена, тебе ще те убият, а тебе ще те пуснат. 3 дена. Това не е някакво замъгляно такова тълкование. Може би Господ ще те благослови. Бог те обича.
Нали, няма как да объркаш с това пророчество. Три дни. Той вече знаеше как оперира дарбата му. Вътре в него продължаваше да става промяната. Докато застана пред фараона. И фараона извика всичките си влъхви, всичките хора, които тълкуваха сънищата му, и каза, нищо не можаха да му кажат. Йосиф каза, казвай. И излезе и му каза всичко, и му каза как трябва да постъпи. За да може Бог да го подготви и да го направи способен. Да го направи способен да е готов. Когато се срещна с фараона, Йосиф беше готов във всичко, защото Бог го беше подготвил. Той беше готов като характер, той разбираше как действат дарбите, които има, той знаеше как да оперира в тях. Ти съблича ти някой шарената дрешка, спираш да чувстваш любовта на Бога, някой брат ти прави нещо, някой близък човек ти прави нещо. Това те удря и те съкрушава. Ти си кажеш, защо ми се случва? Започваш един процес, през който ти трябва да минеш. И когато стигнеш от другата страна, ти ще си вече готов. Готов за тази една единствена среща, от която се решава твоето бъдеще, но и бъдещето на целия свят. Йосиф видя тълкуването на този сън и спаси хиляди и хиляди хора от гладна смърт. Хиляди и хиляди хора. Ние изпускаме този момент на подготовка. И всички искаме да се явим на мястото, дето Йосиф се появява пред фараона и му казва всичките неща и казва да. И пропускаме пътя, по който той стигна до там. Бог е заинтересуван повече да те подготви. Той иска ти да си готов. И когато застанеш пред фараона, да няма нищо, което да трепери в тебе. Да няма нищо нестабилно в тебе. Ти да знаеш. глава 42 стих на Битие. Тогава фараона извади пръстена си от ръката си, това е знак на царство, и го сложи на ръката на Йосиф. Облече го в дрехи от висон и сложи златната огърлица на шията му. Когато ти си готов, Бог ще те облече чрез ръката на фараона, може би, в царска одежда. Вижте, в старо време, днеска ние не разбираме тия неща, но в старо време, примерно, има китайски династии, има китайски традиции, в които само кралете, само царете са имали право да обличат определени цветове на дрехите. И когато се казва, че той беше облечен в висон, това беше царска дреха, царска одежда, която му беше дадена специално на нея. Никой нямаше право да облича в висон, нито можеше да си го позволи в Египет да облича тия неща. Така че той беше облечен в царска одежда. Това е процеса, който те води от шарената дрешка до облеклото на царете. Трудно е, тежко е понякога. Защо се случва това нещо? Защо, Господи, ти ме превеждаш през всичките тия неща, за да те направя благословение за много хора? Може да видите това нещо в 45 глава 5 стих на Битие, там се казва следното нещо. Йосиф казва на братята си, сега не скърбете и не се гневете на себе си, че ме продадохте тук, понеже Бог ме изпрати пред вас, за да запази живот. Той каза, аз виждам сега защо Бог ме изпрати преди вас, защото Той спаси много хора. Много неща можем да говорим за това, за което времето ни ограничава, за съжаление. Но искам да ти кажа няколко неща тук. Първо, ти си казваш, защо аз трябва да минавам през всичките тия страдания, за да можеш да бъдеш направен спасител. Ти ще бъдеш спасение за хора около тебе, хора, които нямат друга надежда. Ти ще бъдеш направен през целия този процес, както Йосиф беше направен спасение за братята си, за баща си, както и за много хиляди хора около себе си. Ти ще бъдеш направен. Защо, Господи, ме превеждаш през този процес? Защо, Господи, ми даваш да страдам по този начин, по който страдам? И той не страда така, другия не страда така. Защо ми се случват нещата, които ми се случват? Понеже Бог иска да те направи спасение на хора около тебе. И за да станеш такъв, ти трябва да минеш през определените неща. И някой казва, да, ама то е за другите, то не е за мене. И за тебе има. Кажи на някой до тебе, и за тебе има. Кво има за тебе? За тебе, мили приятелю, има царска дреха. Тук ли си? Ти си стал на спасение, но за тебе има царска дреха. И Господ ни обещава, че ние ще царуваме един ден с Него. Така че, искам да ти кажа, ако братята са ти съблякли дрешката, това е ръката на Бога. Ако боли,
Това е ръката на Бога. Ти трябва да научиш как да минеш през тия неща. Взимай си уроците, взимай решение да се подобряваш и да се поправяш и Бог ще те запази на пътя си. Учи как дарбата ти оперира. Добре, някой ще каже, и това свършва наистина, какво за братята ми? Тия лоши братя. Ами аз трябва да стана спасение за тях, пък те гледай какво ми правят. Как да бъда спасение за тия, които ме преследват? Как да бъда благословение за тия, които ме мразят и ми причиняват зло? Братите също ще минат през катарзис. Когато бяха хвърлени в нозете на Йосиф, когато те не могаха да го познаят, понеже той приличаше на египтянин. И те го хвърлиха братята в нозете на Йосиф. И тогава братята си говориха, Симеон казваше, непременно това не се случва, понеже ние, казва, видяхме мъката на брат ни и не го съжалихме тогава. Нещо се щупваше в тях. Бог си работеше и с тях. Той ще ги промени и тях. Той ще ги доведе до покаяние и тях, мили приятелю. И така, че Господ е добър и Той има милост към всички. Но всички трябва да минат през щупване, за да получат благословение, да са благословени. Това е пътя. Накратичко казано, от шарената дрешка до царската одежда. Нека се молим. Святи Татко, ние ти благодарим тази сутрин за Твоето Слово. Сега разбираме защо сякаш изглежда, че вече не ни обичаш. Сякаш тая дрешка, с която сме били облякани, е свалена от гърба ни. Аз знам защо, защото ти искаш да ни направиш царе. Ти искаш да ни облечеш в царска дреха. Аз се моля, Господи, сега ти да докоснеш сърцето на всеки един човек, на който съм говорил, и на всеки един човек, който ти си говорил тази сутрин. Нека Словото ти да дойде със сила и да ги освободи напълно. Понеже аз знам, че когато Твоето Слово дойде, те разбират къде са и защо са там, и това донася свобода и мир в сърцето. Аз се моля, дай силна и непоклатима вяра в тия трудни моменти на всеки един от нас. И дори да не виждаме какво се случва, дори да не знаеме защо се случва, да имаме напълно упование на Тебе, както Яков би трябвало да има упование, защото той чу слово, не знаеше какво става с сина му, един ден сина му беше готов да стане спасение. Ние се молим в името на Исус Христос да ни дадеш да виждаме в невидимото и да ни дадеш упование на Тебе, което ни трябва толкова много за живота, който живеем. В името на Исус Христос се молим. Аз искам да ви поканя да се изправите пред Бога като знак пред Него, ама не всички, чакайте. Не всички. Само тия, на които съм говорил тази сутрин и Бог е говорил тази сутрин. Тия, които са някъде в процеса. Може би току-що някой ти е свалил шарената дрешка. Може би ти си вече близо до царската одежда. Още ти трябва издържане. Още ти трябва подготовка за последния момент, за срещата с фараона. Ако ти си някъде в този път, изправи се и аз ще се моля Бог да ти даде издържливост и да ти даде вяра. Изправи се на краката си като знак пред Бога, че имаш нужда. Отче Небесен, аз се моля за всеки мой брат или сестра, които са се изправили на това място. И Господи, ти знаеш през какво те преминават. Аз знам, че Твоето Слово е дошло към тях, за да изцериш сърцата им и да им покажеш, че ти не си ги забравил, ти не си ги оставил, просто ги прекарваш през процеса, за да съблечеш неща от тях и да могат те да облекат царската одежда. Аз се моля сега наистина ти да им дадеш помазание, което ще изцери сърцата им от предателството на братята. Моля те в името на Исус, помогни им да запазят правилното отношение на сърцата си, е да имат простителност в името на Исус Христос. Татко Небесен, помогни им да видят мисията, която си дал в живота им и колко важна е тая мисия. В името на Исус дай им да издържат и дай им, Господи, да устоят и дай им свръхестествена вяра и нека те да бъдат като Моисей, който издържа като един, който виждаше невидимия. В името на Исус Христос ги благославям и те моля, нека Твоята ръка да е върху тях за добро. И нека всички да кажат заедно с мен. Амин. Амин. Може да седнете обратно.
Здравейте, братя и сестри в Господа! Ние сме Елисей и Ирина и сме тук да ви покажем как лесно да ни намерите и последвате във Facebook и YouTube. Лесно е! Просто следвайте стъпките, които ще ви покажем. В полето за търсене въведете името на църквата Християнска протестантска църква Изкупителят Силистра. След това натиснете бутона Харесва ми. Така, вие вече сте се абонирали за нашата страница. Но, за да може да виждате всичко и да не пропускате нещата, които публикуваме, натиснете бутона Последвано, откъдето ще ви се покажат опциите Вижте преди всички. Така, със сигурност, няма да изпускате нещата, които публикуваме. Процедурата в YouTube е абсолютно същата. Ако разполагате с акаунт, отново в полето за търсене напишете ХПЦ Изкупителят. Изберете бутона за абониране, а след това натиснете камбанката до него, за да не изпускате видеята, които публикуваме. Ако все още нещо представлява проблем за вас, ние сме винаги на среща. Свържете се с нас чрез отдолу посочения номер или Facebook акаунт. Ние с радост ще помогнем. И ще се радваме да се свържете с нас. Бъдете благословени!